след 1944 година идването на Българската комунистическа партия на власт. И така 45 години управление на родо-безродници не успява да заличи историческия спомен за НьОИ и поредната национална катастрофа. Затова днес ние сме тук, както сме били и преди години, както ще бъдем и следващата и последващата, защото сме от ВМРО. 130 годишна организация, която никога не прави компромис с националните интереси и никога не сме слугували на чужди господари. Или както казва легендарният водач на организацията Тодор Александров, непосредствено годините след НьОИ. ВМРО не обръща своя поглед нито на изток, нито на запад, а гледа само нашия български интерес. Думи, които трябва да следваме и днес. Благодаря на всички, които присъстваха. Давам думата на най-активния български евродепутат Ангел Джамбазки. Уважаеми господин Йорданов, уважаеми съратници от Златна българска Добруджа и от ВМРО, за поредна 25-та година ВМРО в Добрич отбелязва годишнината от позорният НьОИски диктат, подписан не случайно на точно тази дата, защото до тогава, до 19-та година, тази дата е датата на българската военна слава и военни победи. Датата, която отбелязва годишнината от победоносните български сражения при Сливница в справедливата и защитаваща Отечеството сръбско-българска война. И за това нашите съюзници-разбойници, подкрепяни от вражеските тогава сили на Антантата, избират не случайно датата за подписване на НьОИския диктат, за да унижат Отечеството и да ни покажат кой е победителят. Но както каза преди малко Йордан, не се гаси той, що не гасне. Докато е жив българският дух, българската памет, българската съвест, българското самосъзнание и българската воля за победа, ще живее и Отечеството. Единно и неделимо в нашите сърца и в нашите души. От устието на Дунава до Охридското езеро и от Дунав до Бялото море. Поздравявам ви с денят на българските победи. Нека помним и не забравяме вероломството на нашите врагове, съюзниците разбойници от войните попречили ни да постигнем справедливото национално обединение. След нашето освобождение България води само единствено освободителни войни. Войни за национално обединение. Войни справедливи, войни отечествени, войни в защита на поробения брат българин. Българската нация се вдига няколко пъти и отива на тези войни с песни, с хора и с плам и с уверено справедливата кауза.